Острата нужда от социални и екологични промени в съвременното общество и насърчаването на гражданското общество за решаване на неотложните екопроблеми са причина за разработването на проекта и активното ни участие в него, поясни Иваничка Славчева, която е учител в колежа и координира изпълнението на проекта. Целта на този проект беше всяко едно училище от поканените 33 на брой от цяла Европа да създадат на местно ниво екологичен проект, за да насочим към екологичното самосъзнание на учениците, подрастващите, младежите. И всъщност нашия проект е със заглавие Think Green, Make Your Town Evergreen, т.е. мисли в зелено, направи своя град по-зелен, по-красив, по-чист. И тази инициатива днес е част от нашия проект. Целта е всъщност да насочим общественото внимание към един много важен екологичен проблем, не само за града, мисля, че за цяла България. Това е разделното събиране на отпадъци, най-вече от опаковки. Да информираме гражданите, че наистина всеки един трябва да помисли малко за това какво ще остави на своите деца. За да се справим с проблемите по опазването на околната среда, трябва да работим упорито и да бъдем заедно, убедени са възпитаниците на Американския колеж. Опазването на околната среда зависи от всички, няма значение дали са млади и стари. Целта е хората да бъдат малко повече информирани за това как се разделя и как се изхвърлят отпадъците. Именно това е целта на нашата кръгла маса, да информираме малко повече гражданите на община Велико Търново. Смятам, че всичко е възможно, стига да го направим заедно. И смятам, че ако се обединим върху една идея, всичко може да стане. Разбира се, трябва много работа, но мисля, че ще се справим. По-амбициозни ли са младите хора за реализацията на тази идея, отколкото своите родители, баби и дядовци? Зависи от човека, в смисъл всеки е различен, но специално за нас, както виждате, много сме амбициозни. Когато имаме дадена идея, се борим за нея и сега също ще се борим за тази идея, за осъществяването на тази идея.